Специалистът тихо. Фотографът Виктория Оризарска за благотворителната се изложила от фотографии, запечатали около светското и пътешествие. Предполагам, че имате снимки. Дайте да ги видя снимките, докато се сменят гостите. Така. Това къде е? В Тел Авив. В Тел Авив? Има такава сграда. Да, това е в Йордания, Петра. Камила, очевидно. Добре, де, това не е ли малко... Това е Индия, Мумбай. Не е ли малко така... Прави си човек около светско пътешествие с благотворителна цел. Може ли и аз да участвам следващия път? Не, това също е в Индия. Не, всъщност аз реших да си направя около светско пътешествие и като напуснах работа и като започнах да си събирам багажа за около светското пътешествие, реших, че имам твърде много свободно време и минавам през твърде бедни държави. Извинявай, как става това, напускаш работа и отиваш на около светско пътешествие? Що искам и аз да го направя? Направи го. Какво правиш? Напускаш работа и какво правиш? Напускам работа. И отиваш на около светско? Не, и започвам да си събирам багажа и един месец по-късно заминавам на около светско пътешествие. С какво заминаваш? С велосипед? С раница и фотоапарат. Сериозно? Да. С това ли отиде? Да. С раница и фотоапарат обиколи света? Точно така. Това е в Китай, в... А нещо хапваше ли през това време или? Основно ядях ориз и зеленчуци. Аз съм почти вегетарианка, но също така избягвах да ям месо, за да не се разболея, тъй като пътувах самичка през повечето време. Много ме беше страх, че се разболея, ще се тръщна тежко болна в някой непознат хотел. Това къде е? Това е в Сингапур. Готино е в Сингапур. Да, а това е от Нова Зеландия. Там е най-красиво, там е изключително. Къде ти беше най-интересно, най-приятно, или различно? Навсякъде ми беше много интересно. Най-приятно ме изненада Китай. Направо се влюбих в тази държава. Сериозно? Хората са невероятно мили, усмихнати. Китайците? Да, китайците. Които правят плавен преход от комунизъм към капитализъм. Как върви плавният преход при китайците? Как ти се стори на тебе, разбира се? Според мен те вече не са в точно комунизъм, такъв какъвто ние си го спомняме. Не са. Не са. Това определено е така, но въпросът е какво се случва. В Китай, Китай ври и кипи. Китай има невероятна енергия. Сега аз бях в Китай преди, може би около година вече става. И тогава икономическата криза не беше ударила толкова силно и китайците всичките бяха с една така енергия, че все по-добре ще ставаме и все повече неща ще може да си позволяваме да си купуваме и като цяло да живеем по-добре. Но енергията беше много положителна. А къде изпита тъга? В Нова Зеландия, на най-южната част на Южния остров, се почувствах изведнъж изненадващо, гледайки на познатото небе, много далеч от вкъщи. Много просто, най-далеч от вкъщи, когато някога съм се чувствала. И ми стана малко тъжно, но не мина. Стана ти тъжно за вкъщи? Да, просто изведнъж се почувствах като една малка дребна точка. Нова Зеландия, на най-южната точка, на най-южния. Много беше красиво. Супер яко, къщи какви 5 лева? Заповядай на изложбата. За каква къща? Ти си там на... За каква къща говорим? За къщи, не, защото аз къща нямам. Не бе, къща нямаш, сигурно къщи като понятие, не като... Да. Не знам, има един вид за добрата ламя спас, където живея много далече. Аз така се почувствах. Като добрата ламя спас? Която един ден се събудила. Аз имах един такъв случай миналото лято на турски остров Гюкчеда, на който спах на плажа и луната беше така застанала над острова и наистина се чувствах като че съм на края на света. Да. Някакво такова усещане. Добре, би ли останала някакво друго място да живееш, различно от България? Според мен аз мога да живея навсякъде, защото в общи линии, ако имаш приятели, навсякъде може да се живее, дори в най-отдалеченото място. Разбира се, бих останала, аз съм живяла и на други места. Но трябва да си занесеш приятелите с тебе. Малко ще ми е трудно, защото приятелите ми са разпръснати навсякъде по света. Аз съм живеела в Ню Йорк 5 години, в Лондон 2 години. Ти нямаш къща тогава? Нямаш дом? Да, горе-долу в общи линии. Добре, каква е целта на благотворителността?
Целта на благотворителността в този случай е да събера пари за ученически стипендии за момиченца от Юго-Источна Азия, от много бедни държави. Тази изложба специално събира пари за момиченца от Лаос. Добре. Благодаря ти много. Успех ти пожелавам. Ники Дойнов.